Киберпрестъпност. Ай така ши. При нас е киберпрестъпност, при вас е киберпрестъпност. Разказвам. Много неща се случват, когато ходиш, заминаваш за различни линкови, подозрителни, когато правиш различни неща и т.н. Сега не е въпросът за това. Искам да разкажа какво съм направил днес. Чета коментарите и гледам хората пишат различни гадни коментари. И аз по принцип не им обръщам внимание, но ми стана интересно. Има един пич не помня в коя социална мрежа, ми написа много гадно. И аз сега си мисля, ето ще вляга в профила ти да видя какво си представляваш от себе си. Нищо няма. То по принцип винаги е така. Нищо няма и човекът си пише и мисли, че той няма никаква отговорност в интернета. Какво правя аз? Аз влизам в неговите последователи, в последователите, за които той последва и почвам да търся съвпадение. Кой на кой как и според кого последва. И намерях детето му, дъщеря му. Как намерях? Ще ви кажа. А то всичкото е в открит достъп. Всичкото е открито. Отварям по принцип редовно всичките тези последователи неговите и разбирам, че този клиент може да бъде някой от неговото семейство. Гледам там едно момиченце. Снима каквито клипчета. Влизам в коментарите и той пише мале. Как било, не помня. Със смисъл това, че той не е и баща. И сега помислите. Да бъда аз някакъв да мисля така, както е този пич, ще го кажа, дето си намислил, че той може да ми напише много гадно и никой няма да пита от него отговорност. Да бъда аз да мисля си по този начин. Нали ще го намеря? Ще го намеря. Ще му разкажа за какво става въпроса. Аз разбирам, че то хора, които нямат такъв, които нямат отговорност не е само за тези неща, които ги правят в интернет, а пък нямат отговорност изобщо в живота си. Аз гледам по дъщеря му и аз разбирам, че това нивото на рабски хора. Хора, които работят само от заплата до заплата, закриват си базово минималните потребности и това е. И той няма късмет в живота. И разбира се, че той полудял от живота си, макар че нещо да ми напише. Всичкото аз го разбирам. Разбирате ли? И аз нямам никаква злоба в този случай.